Наричат мястото антична приказка, древно светилище, съхранило магията на отдавна отминала епоха. Перперикон – историческият скален град. Той се състои от 4 основно определящи части: мощна крепостна стена, акропол, изграден от огромни каменни блокове и разположен в най-високата част на хълма, дворец, изсечен в скалите, северно и южно предградия с малки улички, жилищни сгради и храмове. Мегалитният град е място заредено с много енергия. Тук се намират легендарното светилище на бог Дионис и церемониалната тронна зала. На запад тя била изсечена в скалите, а на изток е продължавала с дървен гредоред. Тронната зала е дълга 80 метра и широка около 30, изградена с петостъпално стълбище и двукрила врата, откъдето са влизали тракийските аристократи. Оръжието задължително е оставяно в предверието. Тук са посрещани гости, водени са преговори и се е пирувало до зори. Една от най-големите туристически атракции е каменният трон, изцяло изсечен в скалите. Това място е било предназначено само за бог или за жреците при изпълнение на свещените ритуали. Възхищение и огромно уважение буди строителното майсторство на древните жители на Перперикон. Затова хиляди хора от целия свят идват тук, за да се докоснат до чудния каменен град в митичните Родопи.